Българинът сътворява песни и пее с вдъхновение. Традицията е вековно дълбока. Казват, че най-добрият съдник е времето. Нека се доверим на неговата мярка. Да приемем, че ако една песен остане в душата на поколенията, тя е наистина стойностна. 1945-та, най-смъртоносната война в историята на човечеството, утихва. Зловещият концерт на оръдията спира. Радиоточките, които изпълват ефира със съобщения от фронтовете, онемяват. Разгаря се пожарът на студената война. Ефирът е новото бойно поле. Уинстън Чърчил анатемосва новата обществена система, дръзнала да проповядва социална справедливост. Желязната завеса не трябва да допусне звук да премине на запад, а камо ли песен. В България в селата все още властва традицията на народната песен, но градовете поглъщат в каменните си пазви все повече и повече хора. Старите градски песни изглеждат все по-стари. Животът се стреми към своята модерност. Новата по характера си държава в новия свят се нуждае от своя съвременна, българска по характера си музикална среда. Появяват се първите сладкопойни птици на следвоенното време. Легендите Лея Иванова пробива на запад и пее с Жилбер Беко. Ирина Чмихова е царицата на руските романси. Маргрет Николова с едни от първите големи шлагери на българската естрада, като прекрасен сън звучи и днес нейната сън сънувах. Георги Кордов, вдъхновен певец и един от първите музикални педагози. В онзи момент талантите в България са много, но все още липсва мащабът на голямата музикална индустрия в областта на естрадата. Те са ярки, но почти самотни звезди на българския музикален небосклон. През 60-те години на 20 век, през онези години, и популярната така наречена забавна музика става част от новата културна политика на българската държава. Някои от жалоните. В София се създава дирекция за музикално творчество и изпълнителство, по-късно преобразувана в Българската концертна дирекция. Създадена е българската звукозаписна компания Балкантон, малко по-късно с напълно затворен цикъл на работа – запис, галванизация, матрица, преса, отпечатване на плик, разпространителна мрежа, книжарниците и така нататък. Установяват се контакти с едни от най-големите звукозаписни фирми в света. За първи път се издава поредица от плочи с майсторите на световния джаз и се купуват лицензии на западноевропейски поп-изпълнители. Това са Глен Милър, Кап Колуей, Луис Армстронг и други. Създадена е филхармонията Пионер от големия български диригент професор Влади Симеонов. В годините оркестрът добива световна популярност и става емблема на българската култура. Съставът е имал десетки турнета в Европа, Северна и Южна Америка. През 1979 младите музиканти имат среща с Ленард Бърнстейн. Той лично дирижира техния концерт в залата на ООН в Ню Йорк. След концерта пише: "Това не е оркестър. Пионер, това е върхът на цивилизацията."
Създават се постоянни музикални държавни институти с щат. Пръв е Биг Бендът към Държавния сатиричен театър, сформиран от Бенцион Елиезер, после наследен от Жул Леви. Създава се постоянен естрадно-симфоничен оркестър, бъдещият джаз бенд към Българското радио и телевизия. Разкрива се естраден полувисш отдел към Българската държавна консерватория за подготовка на кадри. Естрадният оркестър на Комитета за телевизия и радио. Първи диригент са Жул Леви и Емил Георгиев, впоследствие Милчо Левиев. Под ръководството на Вили Казасян оркестрът придобива определящо значение за развитието на българската забавна музика. За началото на българската естрада пише и създателят на Златния Орфей Генко Генов. Бях шокиран в първите дни, когато през април 1965 г. постъпих на работа като музикант в Балкан Турист. Констатирах, че всички оркестранти, певци и певици свиреха и пееха предимно чужди песни, често на чужд език. Лили Иванова по това време имитираше Рита Павоне и пееше на италиански. Константин Казански подражаваше на Адамо и така нататък. Когато ги питах защо не свирят и не пеят творби на наши композитори, отговаряха ми, че са малко и не струват. Бях пообиколил доста страни и никъде не бях срещал толкова обидно, лекомислено, нихилистично отношение към собственото, родното музикално творчество. Колко нощи сме дискутирали по този въпрос с знаещи и талантливи музиканти и композитори. Преценката беше, че най-добрият път към преодоляване на това плачевно положение е класическата система на конкурсите. Българската държава продължава дискретно да води и подкрепя този сложен и мащабен процес. Ражда се конкурсът «Песни за българското Черноморие». Само след 2 години се превръща в Международния фестивал за българска естрадна песен «Златният Орфей». Негов баща, създател, вдъхновител и ръководител е Генко Генков. Проведен е за първи път на 1 август 1965 г. в бар Вариетето на Слънчев бряг. Наградени са песните «Калиакра» от Ангел Заберски в изпълнение на Мими Николова. Наградата на публиката получава песента «Любовта на юнгата» на Йосиф Цанков, станала шлагер. 1966. Учредява се голямото отличие «Златният Орфей». На втория конкурс през 1966 блясват за първи път Йорданка Христова с песента «Делфините» на Димитър Керелезов, Лили Иванова с «Море на младостта» от Йосиф Цанков и Маргарита Димитрова с «Моя любов разпиляна» от Тончо Русев. Програмата му включва международен конкурс за вокални изпълнители и конкурс за нови български поп-песни. 1968. Женифер от Франция печели първата награда «Златният Орфей». Дали е случайно? Не, не е. На България е нужно да привлече международното внимание чрез имената на световни звезди. През 1969 г. наградата печели Богдана Карадочева. Конкурсът създава самочувствие и престиж. Нарежда се между най-добрите в Европа. По-късно се утвърждават и други национални конкурси. Мелодия на месеца и Мелодия на годината на Българската национална телевизия. Бургас, морето и неговите трудови хора, по-късно Бургас и морето. През 1970 г. за него специално е построен и оборудван на съвременно техническо равнище летен театър на Слънчев бряг. Рок-музика в България започва да се изпълнява в началото на 60-те години. Десетки са ентусиастите, вдъхновени от необятните възможности за импровизации с електрическите китари. Започват да имитират мелодии, дочути от западни радиостанции и плочи. Но това е само докато българските групи правят първите си стъпки. Ето ги и пионерите. Бандараците от 1962,
Стакато от 1963, Синьо-белите от 1964, Сребърните гривни от 1964, Щурците от 1966 година. Благодарение на бързото развитие на Балкантон, много от родните групи се здобиват с най-модерната за времето си музикална и озвучителна техника. От втората половина на 70-те години българската рок-музика придобива своя самобитност и автентичност. Репертоарът се изгражда изключително на основата на авторска музика. Особено внимание се обръща на българската поезия и българските фолклорни мотиви. Те са стилизирани и се обработват в рок-аранжименти. За цензурата. Погледът към тази тема има естетическа и политическа страна. Преди 1989 година е абсолютно немислимо публичната изява на пошло, цинично, антихудожествено произведение в разрез с моралните и естетическите норми на обществото. В условията на демокрация процъфтява чалга, която носи всички дълбоки недъзи на посредствеността и на лошия пример за младите поколения. Критиците на тоталитарното време пропагандистки представят България като концлагер. Творци били притеснявани от властта заради творческите си търсения. Припомняме мрачната история на макартизма в Съединените американски щати по същото време. На 9 февруари 1950 г. сенаторът републиканец Джозеф Маккарти заявява, че в Държавния департамент работят стотици комунисти и служители с комунистически убеждения. Създадена е Сенатска комисия за разследване на антиамериканска дейност. Битката между левите идеи и капитала е сурова. Видни представители на изкуството с леви убеждения или симпатии са привиквани и принуждавани да разкриват какви са политическите им възгледи и да назовават имена на заговорници или съмишленици. Някои са директно оклеветени. В черния списък на макартизма и жертвите на лова на вещици са такива личности като композитора на века Ленард Бърнстейн, големият приятел на България, джаз оркестранта и музиканта Арти Шоу, драматурга Артър Милър и прочие и прочие. Тогава коя е обективната истина за положението в България? Без да се отричат отделни случаи на грубо администриране и ненужно политизиране, ще посочим малка част от гостуващите в страната ни звезди от Запада в разгара на студената война. 1968 година Удо Юргенс от Германия и Даниел Дарио от Франция. Женифер от Франция твърди: във Франция обичат българската оригинална естрадна песен. В голяма степен заслуга за тази оценка има Емил Димитров със своето творчество. 1969 година гостува Вики Леандрос от Гърция. 1970 година в България са Жозефин Бейкър, трио Flirtations и Анита Хегерланд. На Орфея гостуват Орнела Ванони, Едита Пиеха, Серджо Ендриго, Лара Сен-Пол, Джани Моранди, Рой Орбисън, Адамо, Тони Кристи, Хулио Иглесиас, Елен Делмар, Жилбер Беко, Рике Повери, Муслим Магомаев, Мънго Джери и много други. От своя страна, още от 60-те години насетне, България изпраща по света своите даровити изпълнители. Биографията на всеки от тях е изпълнена с стотици изяви по сцените на Западна и Източна Европа, на Азия, на Съединените американски щати и на Латинска Америка. Плочи на Балкантон намират своето място по международните пазари и книжарници. Творците. Авторската песен е рожба на слялото се в единство вдъхновение на поети, композитори, аранжьори и певци. Най-надарените с божествената искра са онези, които блестят едновременно с всяко от тези дарования. Българската естрада роди цяло съзвездие от такива мощни таланти. Днес ние не можем да си представим България без тези песни. Те звучат като химни на родината. Нека си спомним. Ако си дал на иконата с френски корен Емил Димитров по текст на Иля Велчев. Ако си дал на гладния
дори трошица хляб от своят хляб, ако си дал на скитника, дори искрица огън от своят огън. Една българска роза на незабравимата Паша Христова с композитор Димитър Вълчев по текст на Найден Вълчев. Приятелю млад, добър вечер, другарю, добре дошъл в нашия град, добре дошъл в България. Моя страна на Емил Димитров по текст на Васил Андреев. Колко нощи аз не спах, колко друми извървях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. За теб, Българио, на музикалния вулкан Веселин Маринов по текст на Михаил Белчев и музика на Тончо Русев. Булевардът на вечния Михаил Белчев. Под дебели подметки и проза дреме есенно жълт тротуар. На разсъмване всичко е розово за 15 минути макар. Честит рожден ден на прелесната Мая Нешкова и Кирил Икономов. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх за жажда. В благородно съперничество с рожден ден на Веселин Маринов по стихове на Петър Караангов и музика на Тончо Русев. Пожелай си сега времето да позволи да посрещнем с любов нашите рождени дни, да посрещнем с любов нашите рождени дни. За 40 години след 1945 година българските творци сътвориха музикалната аура на нацията. Ние плуваме в музика, която трепти с фибрите на българската душа. Тя носи поетични послания към поколенията и ги приканва към любов. Нека си спомним. Стари мой приятелю на Лили Иванова по текст на Иля Велчев, музика и аранжимент на Митко Щерев. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, тъй отчаяно и нежно, не както преди. Песен моя, обич моя на Йорданка Христова, чийто глас като мощен водопад възпроизвежда музиката на Йосиф Цанков. Песен моя, обич моя, като утро, като пролет, разпилей се по света. Светът е за двама на слънчевия Орлин Горанов по текст на Димитър Точев. Ще те сгрее морето на топлия си юг. Даже мен да ме няма. Двама на нежната Мария Нейкова по текст на уникалния Богомил Гудев. Вървят ли двама на дълъг път и път да няма, не ще се спра. С Богом моя любов на философа в музиката Васил Найденов по текст на Кръстю Станишев и музика на Стефан Димитров. Не остарявай любов на свръхуниверсалния Михаил Белчев по текст на Недялко Йорданов. Не остарявай любов в телата ни топли слети. Ах, неуверена нежност още в очите ни свети. Любовта, без която не можем, на вдъхновените момчета от група Тангра по музика на Борис Карадимчев и текст на Александър Петров. Да си вземем с Богом, с онази любов,
без която никак не може. Колко любов и тънко усещане за природата вложиха в песни нашите творци. Ах, морето на морското момиче Тони Димитрова по музика на Стефан Маринов по текст на Иван Ненков. Ветрове на Лили Иванова по текст на Борислав Мирчев и композитор Георги Красимиров Герасим. Ветрове гонят ме през нощните клади, а косачи раздират без пощада душата ми млада. Повей ветре на ветерана Йосиф Цанков в изпълнение на Паша Христова по текст на Димитър Василев. Вече свърши хубавото време на чаровната Мими Иванова по текст на Богомил Гудев и музика на Развигор Попов. Просто свърши хубавото време и дъждът вали, просто трябва ние да приеме. Есен на обичаните от поколения Диана Експрес по музика и текст на Митко Щерев и Стефан Банков. Есен, есен, мира сезон, кратка песен, тъга полутон. Нека да е лято на славиите от фамилия Тоника по музика на Стефан Димитров и текст на Мириана Башева. Дали има по-дълбоко художествено представяне на философията на живота от това, до което стигнаха нашите творци? Те ни потапят в бездна от размисъл и ни потикват към осъзнат хуманизъм. Живот на Велика Вълджиев по текст на Михаил Белчев и музика на Стефан Димитров. Тихо слизам при хората, тихо влизам в прозорците, в твоите нощи. Живот. Добри познати на Искра Радева и Михаил Белчев по текст на Блага Димитрова и музика на Хайгашот Агасян. Погледите от удар се биеха жадни, леко да се поздравя, леко да се поздравя. Хора и улици на дуото Мими Иванова и Борис Годжунов по текст на Илия Атанасов и музика на Борис Карадимчев. Улици, град като град, тръгваме някъде после назад. Осъдени души на Лили Иванова по текст на Иля Велчев и музика на Митко Щерев. Те са пред мен, песенки огнени, те са в мен, две болки плачещи. След края на света на Васил Найденов по текст на Богдана Карадочева и музика на Стефан Димитров. Преди столета там, шарен без света. Социално ангажираната песен. Бруталната война на Франция и Съединените американски щати във Виетнам запали пожара на социалния младежки протест на Запад. Великите музиканти Битълс застанаха измежду първите на барикадата. Българската естрада е в крак с времето. Тя топти с ритъма на значимите политически процеси на съвремието и подготвя младите хора за съзидателна среща с живота.
Тя е мост към младежта по света от изток, запад, север и юг, защото е универсална в посланията си. Нейната сцена е конкурсът Ален Мак в Благоевград, а сред бардовете помним Бисер Киров, Михаил Михайлов и още неизброими вдъхновени сърца. Химна за българката. Един до безкрай скромен израз на преклонението на българина към своята спътница в живота. Моето мъжко момиче на дуета Стефан Данаилов и Маргарита Хранова по текст на Недялко Йорданов и музика на Найден Андреев. Моето мъжко момиче никак не се шегува. Ако обича, обича. Ако ревнува, ревнува. Българските песни от втората половина на миналия век обладават невероятно разнообразие и неповторимост на мелодиката и ритмиката. В съчетание с текста, десетки от тях са истински шлагери. Нашият разказ за българската естрада през 60-те, 70-те и 80-те години на 20 век не е историческо съчинение, но то налага да изброим още имена стожери, истински градители на музикалния свят на българина. Поетите. Няма истинска песен без силен поетичен текст. Между най-изявените автори са Веселин Ханчев, Борис Христов, Калин Донков, Петя Добарова, Недялко Йорданов, Михаил Белчев, Иля Велчев, Павел Матев, Любомир Левчев, Георги Константинов, Евтим Евтимов, Миряна Башева, Маргарита Петкова, Дамян Дамянов, Петър Караангов, Александър Петров, Живко Колев, Колю Севов, Ваня Петкова и много други. Композиторите. Те надграждат своето вдъхновение на труда на поетите. Първите песеници са Йосиф Цанков, Емил Георгиев, Бенцион Елиезер. Йосиф Цанков, основоположник на забавната музика в България, пионер на шлагерната и поп-музиката в България. В първия конкурс за българска поп-песен през 1964 година Йосиф Цанков получава 6 от всичките 8 награди. Песните на Йосиф Цанков са изпълнявани и записвани в албуми от Жозефин Бекер, Клаудио Вила, Артуро Теста, Зигфрид Валенди, Йосиф Кобзон, Жилбер Беко и други. Удостоен е посмъртно с орден Стара планина първа степен. Петър Ступел със Зайченцето бяло, Замълчи, замълчи из филма Любимец 13. Димитър Василев с най-известната му песен Една българска роза, Събота срещу неделя, Уличката малка, Делфините. Морис Аладжем, Селати ни на гости, Жалба за младостта, Лодка ли е любовта и други. С особен принос за развитието на жанра са композиторите, ръководители на водещи институции. Такива са Александър Йосифов, Найден Андреев, Ангел Заберски. Специално внимание да отдадем на музикалния гуру Вили Казасян. Александър Йосифов сътворил е повече от 1500 опуса във всички музикални жанрове. 28 опери и балети. Дългогодишен генерален директор на Балкантон 1968-1986 година. Ще го запомним и с песента Бисер, Люлюкови нощи. Носител е на орден Стара планина първа степен. Найден Андреев остава в златния фонд на нацията с песните Моето мъжко момиче, Младостта си отива, Штурче, Експрес танго. Ангел Заберски, един от първите композитори, които носят признание за българската естрада на европейския подиум през 60-те. През 1980 година песента му Бащината къща, изпълнявана от Панайот Панайотов, печели Златния Орфей. И композиторите от нашето поколение, златните песенници, които обогатиха нацията. Тончо Русев, музикант, диригент, композитор, който е създал повече от 1000 песни. Много от тях се превръщат в шлагери на българската поп-музика. През 1981 година получава голямата награда за цялостно творчество на фестивала Златния Орфей.
Митко Щерев, един от най-изтъкнатите композитори на поп-музика в България. Негови са песните «Стари мой приятелю», «Майчице свята» и други. Автор е на филмова музика, в това число за филма «Осъдени души». През 1996 г. Съюза на филмовите дейци в България го избира за филмов композитор на столетието. Стефан Димитров, композитор, поп-певец и телевизионен продуцент, автор на поп и филмова музика. Популярни са дуетите му с Богдана Карадочева и сътрудничеството му с Васил Найденов. Помним песните «Откровения», «Остаряваме бавно», «Безнадежден случай», «Телефонна любов», «По първи петли» и много други. Стефан Диомов става известен като ръководител на вокалните състави Тоника и Тоника СВ. През 1982 г. песента «Приятели» е обявена за мелодия на годината в конкурса на българската телевизия. Хайгашот Агасян, композитор, инструменталист, поет и певец, автор на популярна и детска музика. От 1981 г. има дългогодишно сътрудничество с поета Недялко Йорданов. Борис Карадимчев, композитор на филмова и поп-музика. Автор е на някои от вечните хитове на българската музика. Над 300 популярни песни, сред които заглавия като «Бяла тишина» и «Хора и улици». Кирил Икономов, композитор на съвременна симфонична и поп-музика, диригент и музикален продуцент. През 1978 г. основава оркестър Благоевград. Създава хитове, емблема на поп-музиката с национално звучене. Кончеви хругонче, Слънчева обич, Китка за обич и много други. Професор Георги Костов, автор на повече от 1000 детски хорови и забавни песни. Култова е песента му «Детство мое». Атанас Бояджиев, заедно с Петър Ступел, е автор на музиката към едни от най-популярните телевизионни сериали през 60-те и 70-те «На всеки километър» и «Капитан Петко войвода». Да добавим Зорница Попова, Панайот Славчев, професор Мария Ганева, Симо Лазаров, Дечо Таралешков, Александър Бразицов, Константин Драгнев, Жул Леви. Звездите певци. Цяло съзвездие са певците от преди 89-та, много от които прескочиха и в 21 век. Превърнали живота си в песен, обичани, независимо от модите, промените, кризите, тези, чрез които публиката обиква песента. Да споменем и Паша Христова, с един от най-уникалните и отличителни български гласове. 1970 г. На фестивала Златният Орфей получава голямата награда за песента «Повей ветре» и първата награда за една българска роза, по-късно обявена за песен на столетието. Богдана Карадочева, 1969, става първият български изпълнител, спечелил голямата награда на Златния Орфей. Следват награди от десетки фестивали по света. Пяла е със звезди като Жилбер Беко, Жозефин Бекер, Салваторе Адамо, Клиф Ричард, Шарл Азнавур. Бисер Киров, поп и рок певец, инструменталист, композитор, телевизионен водещ, режисьор, продуцент и дипломат. Нареждан е сред 10 най-популярни певци в Източна Европа. В продължение на 18 години е най-популярният чуждестранен певец в ГДР. Негови партньори на сцената са били Карел Гот, Хелена Дин Рид, Удо Юргенс, Рой Орбисън, Алла Пугачова, Дон Уилямс, Йосиф Кобзон, София Ротаро, Лев Лещенко и много други. Мария Нейкова, 1969 г. Получава първа награда на фестивала Златният Орфей за песента «Закъснели срещи» в дует с Михаил Белчев. Тя композира и изпълнява песента «Вървят ли двама» към филма «Козият рог» от 1980 г. и «Ще ти говоря за любов» в изпълнение на Стефан Митров. Борис Годжунов, 1964. Дуетните му песни «Хора и улици» с Мими Иванова и «За кой ли път» с Тони Димитрова се превръщат в едни от най-големите български хитове. Маргарита Хранова, 1969.
прави запис на прочутата песен When a Man Loves a Woman от репертуара на Пърси Слейдж. Българският текст е на Димитър Кирилезов. Известна е свечната мелодия "Устрем" по музика на Найден Андреев. Георги Минчев. Казват за него, че има енциклопедични познания. Започва да пее в началото на 60-те в дует с Бисер Киров. Участва във формирането на българския рок заедно с бандараците. Изпълнява успешно и лирични песни като "Бяла тишина", "Снегът на спомена", "Блажени години" и още много други. Панайот Панайотов. Поп-певец и композитор. Печели Златния Торфей и голямата награда за българска песен с "Бащината къща" по музика на Ангел Заберски. През 1980 година печели и престижния поп-конкурс "Бургас и морето" с песента "Момчето, което говори с морето" по музика и аранжимент на Константин Ташев и текст на Недялко Йорданов. Днес звучат още и негови изпълнения на "Шопкиня", "Потърси ме в Родопите" и "Охридското езеро". Георги Христов. Поп-певец, композитор и текстописец. В края на 80-те години се превръща в една от най-ярките звезди на българската поп-музика. Едни от големите му хитове през годините са "Черно и бяло", "Нямам нужда от много приятели". Автор е на музиката и текста на почти 90% от песните, които изпълнява. Силвия Кацарова. Установява се в група LZ. Повече от 3 десетилетия хиляди български меломани си припяват хитовете "Огън от любов", "Големият кораб минава", "Топъл дъжд", "Обещай ми любов". Мими Николова. Една от певиците, които определят облика на българската естрада през 60-те. Паметни остават изпълнените от нея песни "Замълчи, замълчи", "Когато луната изплува", "Калиакра" по музика на Ангел Заберски. Орлин Горанов. Единственият случай в България, когато някой успява да се превърне в звезда едновременно и като оперен, и като поп-певец. През 1984 година печели голямата награда "Златния Торфей". Успешни са дуетите му с Кристина Димитрова, Мариана Попова, Тони Димитрова. И още Нелия Рангелова, Петя Боюклиева, дует "Тритон", вокална група "Тоника", Камелия Тодорова, Катя Филипова, Стефан Воронов, Петър Чернев, Христо Кидиков, Ялдъс Ибрахимова. Групите. Ще ги споменем, за да подчертаем значението им за формиране на музикалния свят на съвременната българска естрада. ФСБ, формация Студио Балкантон, Тангра, Диана Експрес, Сигнал и още Ахат, БТР и десетки други формации. Продуцентите. Не можем да си представим българската естрада без Хачо Бояджиев, ненадминатият импровизатор, железен организатор с мека ръкавица. Има собствен печат за качество. Другият най-значим продуцент на епохата е Комсомолът, организацията на българските младежи. Организират се стотици сцени в читалища, клубове, по младежки бригади и лагери. Десетки хиляди са концертите, патронирани и платени от Комсомола. Така беше. Краят на една епоха. След 1999 година Златният Торфей затихна и остана спомен. Тъжен факт, който е доказателство за значението на условията и на средата. Споменатите във филма творци останаха верни на истинското изкуство. След 1989 година те не се изкушиха да се приспособят към новата власт, като задължително оплюят миналото. Някои други, които публично оценяват 80-те години за златния си период с 1600 концерта за 20 години, се оплакват, че били цензурирани и мачкани в творческите си пориви. Социологическите проучвания обаче сочат, че в десетилетията на пълна свобода творческите им постижения са бледи и изявите им почиват на стари лаври. В класациите за 100-те любими песни, за вечните български песни, доминират творби от 60-те, 70-те, 80-те години. Българската естрада от този период е уникално явление.
и нека се вгледаме в постигнатото със самочувствие и гордост. Десетки от тези прекрасни творби-шлагери не отстъпват по съдържание и мелодичност на онова, което харесваме от Beatles, Bee Gees, Rolling Stones, Deep Purple, ABBA, Boney M. Демокрацията отпрати милиони българи по света. Нашите песни звучат в сърцата им и теглят душите им с невидими нишки обратно към родното огнище. Това е мисията им днес. Феноменът българската естрадна песен от 20 век се роди от държавната грижа, поверена на отдадени на работата си творци. Това е съзидателен, духовен процес, който по мащаба и характера си можем да сравним с изграждането на мощната индустрия на България. Материя и дух вървят ръка за ръка. През изминалите 30 години разбихме индустрията, но за радост поне песните ни останаха. Можем да гледаме на този процес и критично, да го анализираме, да говорим за грешките и противоречията. Но не това е целта на този филм. Показваме за поколенията плода, създаденото, резултата. Песните след 1989 година се раждат в други условия – либерални, пазарни, комерциални. Пожелаваме им и те да издържат оценката на времето. Да се пеят.